Но ти да отказваш национален отбор, независимо кой спорт си, за мен е престъпление. Ти в неделя вечерта не спиш, трепери, ти знаеш, аз съм един от най-добрите, ама ще ме повикат в национален отбор, нали? И седнахме с Боби Михайлов тогава, с пената, и направихме преразпределение на парите. Или ми достигнаха 6 хиляди долара да събера. Няма да казваме къде сме били заедно. Няма. Виж сега, в колективния спорт това е много хубаво, защото ако някой вкара някой гадже в стаята, всички тропат на вратата, отвори и ние сме хора. Готов ли си за следващата мисия? BetanoBG. Твоята игра на друго ниво. Здравейте, уважаеми приятели! Започва нови епизод на Шампионски игри с двама президенти шампиони. Не случайно ще се появи и торта тук в студиото за първи път в 6-ти епизод, защото един от гостите наскоро имаше 70 годишен юбилей, да е жив и здрав, да му е честито, на Валю Михов, и един титан на българския волейбол като играч. А надяваме се за бъдещи като президент. Здравейте и добре дошли, Варо Кепи Бърде, за тебе. Чакай много, да не се много запалиме, че е малко опасно. Много, много благодаря. Валю, най-хубавото, сега ще духнеш обаче първо. Аз ще духна, обаче ще следва колата да взема... Кое? Какво ни липсва към тортата? Големия мозък да резваме. Бутилка. Иначе как? Валю, пожелай си нещо, това е от целия екип и от предаването Шампионски игри. На целия спорт, на вас, да сте здрави и на любо, на всички милички. И всички да се все да излежаме като тебе, брат. Кепи Бърде, Валю. На тебе, Валю, много здраве и много късмет. Започват Шампионски игри с два изключително култови и интересни личности в българския спорт. Любо Ганев и Валентин Михов. Какво си поставя Любо Ганев като голяма цел и предизвикателство като президент на българския волейбол през тази година? Вижте, аз още със стъпването си в длъжност си поставихме за цел да направим от волейбол един продукт. Продукт, който да бъде търсен от партньори, нарочно казвам партньори, а не спонсори, защото спонсори, когато някой ти дава нещо, пък ти не му даваш нищо, напротив, ние търсиме партньори, с които заедно с тях на помощ, нали, и ние и те да растем заедно, които искат да асоциират тяхната марка или техните брандове с продукта волейбол. Съответно да бъдем атрактивни, за да могат кметовите по общини, когато имаме някакви домакинства, да искат те да бъдат в този град да се играе. Нали, съответно да се състезават в кой град иска да направи така, че домакинско, билото, европейско първенство, волейболна лига нациите или някакви други големи първенства, да се играят в техните градове. Естествено, също така да бъдем атрактивни за медиите, които искат да ни излъчат, защото знаете, че каквото и да направиш, ако никой не го е видял, все едно, че не си направил нищо. И естествено, последното, това е нашето най-голямо богатство – феновете, да сме атрактивни за тях, да играем винаги пред пълни зали. Знаете, че волейбола се борим да бъдем най-добрия семейен спорт, където може да срещнеш фенове от буквално деца на няколко месеца до хора над 80-90 години, където не се притесняваш, че някой може да чуеш някакви расистски възгласи или че могат да се сбият на феновете или че може някой ти хвърли бомбичка върху главата. Докъде стигна с тази трудна задача 4 години по-късно, откакто пое кормилото на българския волейбол? Не мога да кажа, че се справяме доста добре, защото наистина имаме много партньори, имаме много желаещи. Аз откак съм станал президент, над 60 кмета съм се срещнал вече. Това са хора, които искат да помагат по различните региони, на клубовете, на това да развиваме волейбола по-добре. След всяко едно голямо събитие, както беше Европейското първенство тази година, с по 30% се увеличават записалите се деца да спортуват волейбол в школи, училища, спортни клубове, което говори, че работим добре. Много добре работим при подрастващите. Една от моите основни идеи беше, че минимум 20% от парите, които Българска федерация по волейбол успее да привлече, които са извън тези от министерството, които са целеви, да инвестираме в детско и юношески волейбол. И това го правим и резултатите се виждат. Много от нашите, почти всички наши отбори при подрастващи играят на основните първенства. Това са европейски, световни първенства, балканяди, а много от тях се връщат с медали. Валю,
При Цар футбол ситуацията е доста по-патова и доста по-критична. Аз си говоря за волейбол. Но разликата между мен и Любо Ганев, той е ръководител и аз съм бивш ръководител, това, че той е голям спортист, голям волейболист, за разлика от мен, аз съм бил винаги средно ниво. Валю, това е разликата, защото той е голям и велик. Валю, за след футбола, протести, да? Оставки, обвинения, съдебни спорове и хватки, да? Ще видим ли най-после нормален конгрес и ще има ли конгрес от 15 марта? Ами ако видя една структурирана държава от управленци, които могат да управляват и които да помислят малко стратегически за спорта, защото 30 и колко години не построихме нищичко. Напоследък започваме, тръгам от там. Защото стадион Василевски, ние може да, аз го казах шеговито, може да пускаме вече платено посещение от чужденци. Да. Зала Универсиада от кога е? Моето уважение към строителите, към това, което... Но Любо първо са го създали треньори, педагози, психолози, той си ги знае всичките. Сега днешното поколение първо трябва да помисли кой му е треньор, кой му е първи, кой... Строителство, първото. Второ, детско-юношески спорт. Какъв конгрес? Има ли най-постоянен конгрес без обжалвания, без скандали, без обвинения и кой е твоя фаворит на предстоящия конгрес, Влада? Кой е мой фаворит? Нямам фаворит. Аз по едно време се пошегувах, че се кандидатирам. Като бях видял в устава, че като станеш на 70 години, нямаш право. Сега трябва с Любо да направим нещо, да променим устава, той да ми съдейства. Да имаш право да се кандидатираш. И... Разбира се. Има ли какво да дадеш на 70 години на български спорт? Ти го сменяме веднага. Аз те първо мога да давам. Това знание къде да го сложи? Мога, може би, ще се, така ще се приближа до волейбола. Трябва да се, нещо да правя. Тоест очакваш да има конгрес на 15. Конгрес ще има. Твърдо ще има конгрес. От тези имена, които в момента се спрягат, и очакваш някаква изненадваща силна кандидатура до конгреса. Така дочувам, че ще има ракета носител. Е, това значи, че Бойко Борисов се кандидатира. Той единствен. Или Красен Кралев, примерно. От тези имена, които са в момента, готови ли са Бербатов и сега да управляват българските? Не мога да коментирам. Хора, които до сега не съм чул нищо положително да кажат за някой. Аз съм човек, който дълги години се познаваме. Направи разбор на един човек. Кажи положителното, кажи отрицателното. Не може в тази държава само да се хули. Но си съгласен, че времето на Боби Михайлов изтече. Не, аз не мога да говоря, Боби е направил много. Но беше... Колкото и да им е чудно на някои хора, Боби с това лоби, с това признание в Европа. В Европа не се влиза в управлението с връзки или с ходатайство. Влиза се с можене, с контакти, действително с дипломатичност. Това трябва да му се признае на Боби Михайлов. С всичките косури, които имам и аз, и той, и всеки един човек. Но му беше време, си съгласен, след този негативизъм, протести и това, че на всички български стадиони... Протестите какви бяха? Политически. Така е, Вано. Всичко беше предизвикано. 90% от стадионите, знаеш какво се скандираше оставка. Когато феновете не те искат, може би е време да се Ама то се скандираше и по митингите. И какво? Оставка, щяха да си режат ръцете, после се прегърнаха. Ти видиш ли нещо реално в тази държава? Няма фаворит, Валю Михов, на предстоящия конгрес. Нямам, аз с... Освен ако ти не се кандидатираш. Любо Ганев, ще помислиме нещо. Добре. Любо, започваме годината с нов селекционер. Защо отново италянец и защо точно Джан Лоренцо Бленджини? По нашия отбор за сега има само някакви теоретични шансове да се класира за тази олимпиада. Изтървахме квалификацията, където имахме възможност. Буквално една победа не ни стигна. И ние започнахме да правим това подмладяване предварително. Тоест, този отбор ще се готви 5 години, за да има шанс да се класира на следващата олимпиада 2028 година в Лос-Анджелес. Голямо ли е разочарованието, понеже ти споменаш, голямо ли е разочарованието и удари ли това некласиране на Олимпийските игри в Париж по имиджа на българския волейбол за теб лично? Не, по имиджа на българския волейбол няма как да удари. Ние трябва да отчитаме реалността каква е във волейбола. Има много силни отбори, ето да, в момента дават Япония. Япония, която преди с ниски състезатели почти всеки отбор е побеждаваше, сега е една от отборите, които е
винаги фаворит, винаги самурай, в челните, да, винаги в челните места. Съответно направиха силно поколение. Нали, това, което искам да кажа, че тъй като ние също имаме много силно поколение, защото за да направиш един силен отбор в колективните спорти, нали, при индивидуалните е малко по-лесно. Там имаш един състезател, той има някакви качества, талант, с течение на обстоятелства, щастливи труд и може да стане много добър. Докато тук трябва да имаш поне 10-12 състезателя горе-долу родени в максимум 2-3 години разлика, за да могат тези хора да играят няколко години заедно, да наберат нужни опити и вече да бъдат като отбор много силни. И това е хубавото, че имаме от младите състезатели точно едно такова поколение, което неговата апогей трябва да бъде в точно Олимпиадата 2028 година. Поради тази причина избрахме треньор. Треньор, който е много успешен, който неговото CV е по-дълго от 5 страници, нали, с резултатите, които е постигнал, работи с младите, нали, тъй като сега имаме един отбор, който първо трябва да има респект от треньора, нали, което е най-важното за един колективен спорт, защото ако състезател не уважава или не слуша какво му казва треньора, много трудно може да се постигнат някакви резултати. И съответно правиха всички тези работи, вземайки състезания като домакинство, нали, да направим така, че тези отбор да има шанс да се класира. Валю, виждаш ли подходяща фигура, обединител, който може да работи с всички клубове и да спрат тези скандали и обвинения в българския футбол след 15 март? От тези всичките, които са се кандидатирали в момента... Единственият обединител съм аз. Единственият си ти? Да, на времето го доказахме. Давай. Нали, трябва да се усмихнем малко. Минаха ми годините. Много силни волейболисти имахме и имаме. И има стратегия. Тук с това подмладяване има стратегия. Колко чужденци играят българския волейбол? Ограничили сме ги максимум до трима. Ето го от тук. Да, как да във волейбол, бе, Валю, а във футбола не стана? Защо Изпълкома не ги ограничи чужденците във футбола? О, питай Изпълкома. Аз едно време, като съм бил... Чакай, бях и президент на лигата. Любе Спасов изкупи всички картони, големите, катастрони, как се каже, да пише едни табла, стратегии. Минимум 10-12, максимум 10-12 отбора предлагаш. Възприех го и ние лигата предложихме. България е много бедна страна, за да има 16 отбора. За строителство говорихме. За точкова система, за как да се разпределят телевизионните права. Толкова много чужденци. Трима, максимум трима чужденци. Плюс имаше тогава колко млади до 23 или 20, ще сбъркам, да играят. И какво правихме? Първите 5-10 минути се контузи момчето, контузи са в кавички и го сменим. Е, оправданието е, че не може ли те били граждани на Европейския съюз и не може да ги ограничаваме. Няма такова нещо. Пак повтарям. Искаме ли? Ако трябва да бъдем откровенни, правото на труд не е игрането в мача. Правото на труд е тренировките. Значи той може да тренира, няма никакъв проблем. Но за да бъде играй, за да играе, съответната федерация, нали, както е в случая Българска федерация волейбол, ние слагаме едни правила, че за да имам аз силен национален отбор при подрастващите или при мъжете и жените, те създатели трябва да играят. Те ако тренират само, няма как да играят. Един състезател се изгражда в игра. Така че никой не му спира правото на работа, той може да дойде да тренира, а дали ще играе, вече съответната федерация решава какви са нейните приоритети, приоритетите на всяка една федерация, основните, във всеки един устав прочиташ. Тя трябва да развива и администрира спорта, за който има лиценз. Валю, съвета ти към следващия президент на Българския футболен съюз, за да приключим тази тема. Да може да пее. Да е весел. Предният танцуваше добре, това сме сигурни, ама май не можеше да пее. Говоря с усмивка. Да може да се усмивка, да може да приобщава хората. Едно време големия успех, връщам се пак при 30 години, 93-та Франция. Чакай, направих... подготвили сме тази тема. Не, сега да го кажа. Само идва на човека, Сега ми идва. Както и на Любо ще му кажа да направим за бъдеще, за ветераните, един търг, защото имам такива волейболни експонати. От Пламен Константинов, от Владо Николов, той има, аз имам футболни, имам от бокса, ръкавици, от всички. Така че да направим нещо, за предлагам ти, е тук за първи път го казвам, един търк, както ги правихме тези, да подпомогнем тези, които са забравени. Освен да се усмихва и да може да обединява... Да се усмихва, да може да управлява. Финанси и безпаричето ли са големия проблем и във волейбола, и във футбола? Да, отивам към волейбола първо, Любо, като президент. Добрите примери, Дея в момента и Левски.
Виждам обаче какво се случва с един от най-добрите клубове последните години, Хебър Пазарджик. ЦСКА, където ти имаш толкова много успехи, те буквално живуркат хората. Ето изказването на Сашо Попов преди няколко дни. Там ще става дума за оцеляване. Вижте, аз за това казвам винаги. Ние трябва да се стремим да направим от нашия спорт един продукт. Един продукт, който да бъде търсен, защото... Без пари може ли да направиш продукт? Не е само парите. Казах, пари се търсят, намират се, назаем се вземат, изкарват се, нали, не е толкова заради парите. Въпросът е как инвестираш тези пари. За кого ги инвестираш, за кого ги харчиш, нали? Няма да давам примери, че има... Аз дали, не случайно се шегувам с баскетбол, викам, абе, викам, ние ако имахме парите, които имате в баскетбол, ние щяхме сме светлини години напред. Още от едно време, там бяха всички патрони. Аз лично хода, тропам на всяка една врата, говоря с абсолютно всички министри, откъдето може някаква помощ, каквато и да е. Целта е, защото аз винаги съм казвал, каквото дава държавата, то няма как да ти стигне. Приключва ли проекта? Ти даваш, даваш... Имаш ли информация? Проекта Хебър трудно би приключил, тъй като там е създадена школа. Просто няма да продължи в тези темпове, нали? Както сега се разчиташе на много чуждестранни играчи, сега ще разчитат повече на школата. Затова най-важно е всеки един отбор, ние не случайно сме го вкарали като задължение в нормативната база и в нашите документи, че всеки един отбор, който играе в най-високата лига, той съответно трябва да има три отбора минимум при подрастващите, в три възрасти. Защото това означава, че идваш ти и казваш, аз купам 10 чужденеца или там купам силни играчи, най-добрите в България. Ставам шампион, ама отдолу не прави нищо. Нали, до година този президент се заминава или този кмет казва... Бога, разбрах. Не е тайна за никого. Клубове като Левски, Локо Пловдив, Пирин Благоевград. Там е ясно, че огромният проблем се нарича финанси. Е за какъв професионален футбол говорим? Огромният проблем е разделението. Както в България, така и в спорта. Ние се делиме. За мен трябва да сме обединени в тази криза. Тя е душевна кризата първо. Ние се мразиме, ние не можем да се обичаме, ние не можем да се хвалиме. Аз така го виждам. От футбола радвам се за нещо, усмихвам се, когато откриха скоро в залата в Перник. Препълнена зала. Това не ви ли харесаме, хора, не ви ли харесаме, политици? Да почете да строите, да радвате, да възпитавате децата, защото едно дете, един млад волейболист или футболист или какъв, се възпитава с хубавото, с екипчето, с съблекалното. Да те е срам едно време на Васил Левски да влезеш в туалетните. Това е срамна работа за България. 30 и колко години се извървяха толкова политици. Николи няма стратегия в спорта. Спорта е една желязна политика. Извинявай, че подигам тон и аз се правя на политик. Шегувам се. Защо най-добрият български волейболист, една огромна звезда, не случайно в Тренто, му извадиха номера Матей Казийски? Отказва толкова години да се върне в националния отбор. При Пламен Константинов се говореше, че аха-аха, видиш ли, утре се връщал. Но и тогава не стана. Вижте, аз мисля, че системата Матей Казийски много давно трябваше да затворим. Той в момента вече на 40 години, нали, естествено играе страхотно момчето. Нали, просто това е негово желание, което няма как да го коментираме и каквото и да кажем е, нали, аз съм човек, който гледа винаги напред, нали, искам да променим нещата, които можем да променим към добро, към волейбол, тези, които не можем да променим. Затворена страница. Няма смисъл. Много отдавна вече, както казахме, нали, човека си е избрал пътя. Вижте, да играеш в национален отбор не е така лесно. Значи, там имаме близо 5 месеца подготовка, това са всекидневни лагери, пътуване и то пътуване е тежки. И един състезател, който играе силен клуб, съответно играе за много пари, нали? Ако трябва да дойде да играе в националния отбор, вече няма тази физическа възможност. Нали? Едно е да се на 24-5 години, да кипиш от енергия, от здраве, от сила, да искаш да се доказваш да убия някого. Друго е някой, който на 32-3 години каже, чак аз отдавна съм се надвил на мастрафа, нали? Що трябва да дойда. Не дай се Боже, ако се контуза тук, няма да мога да изкарам пари в клуба. Дарио, предложи, моля ти се, във футбола да имат пък за страховка, ако те оцели някоя бомбичка, камък, скоро видяхме лопата на един български стадион. Има много неща, които ще ги предлагаме, но искам да продължа темата на Любо. По негово време имаше ли национален играч? Да откаже. Да откаже. Гордостта, герба е тук, сърцето, виж къде го соча, имаше българско сърце. И той и всички около него. Не хуля никой. Не искам да говоря също. Но ти да отказваш национален отбор, независимо кой спорт си, за мен е престъпление. Казвам го силно. Айде, има си някои обективни. Сега за Казийски, великолепен. Няма какво да го хуля. Така е решил.
Но да те викат национален, мен са ме викали един път младежки отбор, София отбор, София, Бацер Гиото, Бога го пусти. Боже, аз от не спах. Забелязали са падането само... за дуспа. Само да допълня, което Марио каза. Обикновено, в понеделник обявяха списъка на повиканите. Ти да си повикан. Ти в неделя вечерта не спиш. Трепери, ти знаеш, аз съм един от най-добрите, ама ще ма повикате в националния отбор, нали? Това бяха такива времената. Сега е съвсем различно се, да. Измениха се хората, да. Имаха други състави. Лудогорец, ЦСКА или Черно море? Специалиста Вальо Михов. Илян Илиев е много силен треньор. И аз се радвам и искам да поздравя тези, които го избрах. Мисля, че неговата стратегия ще успее в националния отбор. Черно море е шампион? Не, не. А в националния, националния отбор? А тук конкуренцията вече много зависи от 2-3 фактора. Треньори, футболисти и съдии. Съдиите хуча ги. И зависи от тук нататък след конгреса каква стратегия ще има. Защото много се говори за управление, чисти хора и така нататък. Били лоши тези, ами новите, примерно които ще са, те няма ли да имат стратегия с някой отбор? Не се наемаш с прогноза, така ли да разбирам? Аз ще го кажа после, след предаването. След предаването? Да. Какво да правя? Да. Разбрах. Преминаваме към личните истории, искрено и лично с Любо Ганев и Вальо Михов. Продължаваме с изключително интересните лични истории. Ако има фигури, имена в българския спорт, които имат наистина невероятни истории, Любо Ганев и Вальо Михов твърдя са сред първите имена в списъка. Любо, като играч или сега като президент е по-трудно? Виж сега, първо като играч никой не съм усещал напрежение, защото тогава аз наистина изпитвах удоволствие от играта. До от първия ден, от който започнах, но макар че беше много тежко, особено в Русе, с първия тренировка до 7 часа на ден сме стигали тренировка, до последния ден, до когато спрях да играя волейбол, наистина съм се забавлявал толкова малко дете на игрището. След всяка отиграна топка, буквално за мен беше радост, ако успея да направя точка и тази радост аз даже си я показвах и доста активно по време на мачовете. Нали, така че, естествено, като президент, трябва да се съобразява, защото ти си президент на абсолютно всички клубове. Ние в България няма как да разделяме клубовите на малки и на големи, просто ние ги разделяме клубове, които работят само до детско-юношески волейбол и такива, които правят и волейбол за мъже и за жени. Така че опитваме се да бъдем, да направим добро, контактувам се с много други федерации, опитваме се да вземем пример от най-добрите федерации, италианска, полска, турска, и това говорим федерации, при турската федерация бюджетът е 85 милиона евро, което е два пъти повече от бюджета на спортното министерство. Нали? Така че ние се опитваме да бъдем в крак с най-големите, с най-добрите. Но ти е по-трудно като президент? Не, не би казал, че е трудно, защото удовлетворението, което изпитваме, също както когато играех волейбол. Ти си един от замесените в невероятния успех САЩ 9-4. Тази история е свързана с много радост за теб, сигурен съм. Но и не само много... за мен, за България. За България, с много радост, слава, но и с много разочарования и ти си признавал предателства. Най-щастливият момент от това време и най-голямата болка. Е, най-щастливият класирането, да биеш Франция и да си оптимист. Почти... стигам до лудост в оптимизма си, не мога да го кажа по-меко, защото аз когато исках да определиме премиите в борда, преди да тръгнем за Франция, тогава ми се изсмяха членовете на борда. Именно това ми изяде главата. Направиха ми българския капан, хубав, дигнаха премиите, които никой не ги, те бяха нелегални, никой не ги беше мислил, нито договарял. С пената, с Христо Стоичков, с Нецер, с Христо Данев, Бог да го пусти Христо Данов, определихме съвсем различни премии. Минава мач, ама това ми писна да го говоря, защото какво ли не се пише. Никога не съм определял аз премията. Премията беше между 12 и 15 хиляди долара на мач. След мача става изведнъж 50. И какво са курили? Тъй като аз, като ръководител, бях решил да направим така, че ще използвам Любо Ганев е играл 9 мача в квалификациите, а Валио Михов е един, аз да получа повече от 9 мача, които се е трудил Любо Ганев. Правилно ли е това? Не. И седнахме с Боби Михайлов тогава, с пената, и направихме
преразпределение на парите. Или ми достигнаха 6 хиляди долара да събера. Тръгнах да от къща на къща, от фирма на фирма. Двама-трима бизнесмени ме излъгаха, Бог да ги прости. Но, въпреки всичко, имах достоинството да си дам оставката. Момчетата след това си получиха някои от тях парите, някои не ги получиха, но това беше разделено, да се знае. Но ти не това стигна е до горчевината. Моля? Ти не стигна до САЩ 9-4. Не, дори не ми дадоха билет. Изгониха ме от хотела. Казаха, че аз не съм накъдем. Тези ръководители тогава. И сега се говори за някой трябва да бъде вписан. Че аз като съм си дал оставката едно време, като съм си дал оставката, някой вписал ли е вице-президента тогава? Как се управлял българския футбол? Що не се постави въпроса тогава? Виж колко сме различни. Всеки прости, дърпа... Прости ли на тези хора? Той Господ трябва да им прости. Аз прощавам. Аз не мога да отмъщавам, не се сърдя. Гледам напред. С минало не живея. Но това е най-големият успех за мене. И като ръководител мога да ти кажа, на 5 места съм бил в футбола. И петте са с ръст. Най-щастливия, най-запомнящия се момент, Любо, за теб лично в твоята кариера. Вися, те са много, но както каза, Вали от 94-та година, тогава волейбола за първ път влязахме да играем в Световната лига. Световната лига беше едно състезание, което стартира още 90-та година. Там бяха поканени първо държавите, в които, тъй като това е комерциално състезание, Световната лига, нали, в които най-много можеха да се изкарват пари от телевизионни права и така нататък. И България, станахме там, просто нямахме възможност тогава, нямахме такъв маркетингов пазар, какъвто е. И тогава и ние станахме четвърти в света на тази Световна лига за първ път, когато следахме. И точно тогава разбрахме какво означава, тъй като за първ път даваха абсолютно всички мачове по телевизията директно. И с тази еуфория с футбола, която ние се прибрахме, при нас беше почти също. Аз тогава, деца вика, си спомням какво означава, отиваш в някакъв ресторант, те не те оставят да плащаш, спират по улицата, автографи, нали, след това вече стана напълно нормално това нещо. Важното е, че от волейбол имам само хубави и прекрасни спомени. Кои са хората извън семейството, извън близките, на които сте най-благодарни, че сте Любо Ганев и Валио Михов? Не мога да кажа само един човек. Първи ми треньор, не мога да не го спомена, Гато Планетов, Бог да го прости. Голямо име. Първата ми класна ръководителка, не мога да не я спомня. Директорката ми Ненова, която ме възпитаваше. Любо Ганев. Аз при мен е по-лесно. При мен е първият ми тренер бати Сашо Турсе, Сашо Тодоров, нали, той започна буквално. Аз тогава бях обявен за неперспективен, безперспективен в волейбола. 10-ти клас спортно училище и имах ли тогава федерацията с такъв, така наречени съюзни треньори, които обикаляха по клубовете, да видят, нали, кой как се развива. Идва този тренер в Русе, гледа всички тренират, аз лежа на един дюшеце. Виката, бе, той тук, що лежи, той вика най-големия. Вика, той нищо не става от него. Как нищо не става от него? Вика, той най-високи, нищо не става от него. Ми вика, той е слаб. Тогава бях наистина слаб физически, макар сега, ако и някой ще каже, не може да бъде. Любо да е бил слаб някога, нали? Виждал съм те. И тогава вече бат Сашо вика, добре, ще опитам с него, дойде при мен. И вика, бе, ще пробвам една седмица с тренираме, после ще кажа дали става или не. Викам, то пък сега къде ще ме занимава с глупост, аз чакам да свърши училище. Нещо да почне, някакви далавери да правим тогава, нали, нещо да лъж вериш. Викам, къде ще ме занимава то от 10-ти клас, вече на спорт учиш до 11-ти клас. Обаче той по 16-та седмица, вика, бе, знаеш, вика, май има, вика, ще стане нещо от тебе, вика, продължаваме. И така, че той е човека, който най след това вече отидаха, ЦСКА ме взимаха. Първата година още, когато бях войник, ме оставяха да играя в Русе. След това започнах и от втората година войник, на практика играх в основния състав на ЦСКА. Макар че тогава беше наша щастлива случайност, защото отбора на ЦСКА тогава бяха 6 човека, които бяха в национална отбор. Това означава, че трябва някой да умре. Обикновено този отбор, да. Този отбор побеждаваше всичко по 3 на 0, по 15 на 5 и треньора на 14-та точка и казва, готов да влизаш. Към знам, бе, влизам и ги убивам. Нали? Бие един сервис, той матч свършва. Нали? И тогава вече един основен създател, Стефан Соколов, Бог да го прости, се контузи и аз започнах да играя като титуляр. Подготвил съм се, както винаги, с култовите снимки на Любо Ганев и Валио Михов. Сега, Любо, добре са те яхнали, по какъв повод Христо Стоичков те яхнал? Това е в залата от Двореца на културата и спорта във Варна. Играехме един матч от волейбол на Лига на нациите, където след една победа Исо беше дошъл да гледа. И ние с него сме приятели още от годините на ЦСКА. Не само това, ще кажа няколко куриозни, точно преди, когато го продаваха вече в Барселона.
Той живееше в Младост 2, аз съм в Младост 3. Идва на гости, викна, той като виждаш на гости, носят са луканки, кока-кола, да се знаем ние там да се подсигуриме. И още тогава беше надъхан и каза, като отида там ще ги убия. Така че това бяха много хубави спомени с него. След това, естествено, нашето приятелство продължи в годините. Един от най-близките ми приятели в спорта. Вижте, на времето беше много по-лесно, тъй като почти всички заедно ходяхме на лагери, заедно споделяхме. Да. Той, освен и на мъжете, фен и на женския отбор, подкрепя ги много като активно. Като перцего. Не само това, в момента ето мога да кажа, че волейболният клуб на Марица Пловдив, екипите с които играят са екипите с Марк Стоичков. H8S, нали? Така че това трябва да се го откажем, че той продължава да помага на волейбола, защото в крайна сметка. Ама като те гледам, като перце го носиш. О, нямам никакви проблеми. Аз съм издържал на здрава гърбина. Валю Михов. Една култова снимка да ни каже от кога е. Това е точно пред Трианон палас. Това е дъщеричката ми, която е Христо, Краси Борисов, Ромарио и моя милост. Преди да влеземе вътре, Ромарио не чакаше на стълбите и той, като приятел на гениалния Стоичков, не чакаше. Ви чакаш, това е и във... той гениален и другия гениален. Това е във Франция, нали? Във Франция, пред Трианон палас на стълбите. След успеха на Парк де Прес. Преди. Преди успеха. Преди. Защото насякъде пише, че след успеха. Преди успеха. Преди успеха. Сега да ти кажа, Ицо, сърдит ли ти е, че си забрал парите от трансфера? Защо да ми е сърдит Ицо? Ицо... Как не ги загуби тия пари? Е, тогава щях да... се хвърлям под нещо. Върви, доказва, аз го казах скоро. Ние сме с Емо Данчев. Емо Данчев, шеф на международния отдел, отиваме президента на швейцарската, шефа на швейцарската банка, където ги вземаме. А целта беше да... Колко пари? 750 или 800 хиляди долара. Това е транш, един транш. Ги забравиш, и трябва да ги... Ще ти кажа, и тогава бях млад. Сега да ги забравиш е нормално. И изземаме шефа на банката, вика, имате ли охрана? Вика, защото онзи ден само дръжката на куфачето остана в един. Колкото и да сме държава, която се води, че няма престъпност. Вика, ми имам охрана, ние се му данче с двамата. Да. И аз чадър чанта, ясно, имаше едно време такъв лав, носи си скендера за костюма, носи чадъра, обаче куфарчето го забравих в таксито. Емо отпред, аз отзад с куфарчето. Слизаме, прави пътя, един кръг. Като тръгва, той се обръща. И аз така бях с разперени пред таксито ръце. Емо Данчев вика, къде са парите, не са ли от тебе? Викам, не. И аз викам, и не са и от тебе. И тогава къде са в таксито? Хукнахме. Шофьора още не знаеше какво става. Не знаеше какво има, той знае. Не знаеше какво става. Викам, забрал съм си багажа, да го взех. По-добре да не се прибирам тогава. Така, Любо, легенди се носят за твоята фигура, килограми не е тана, ти никога не си го крил, че опичаш да си хапваш. Обаче някои репортери през годините им беше много трудно да правят интервюта с теб. Да. Така. Да, в Баку, 2015 година, първите европейски игри. Добре се. Да, това е която добре, беше. Колежката на колежката, да, колежката. Някога карали ли са те, Любо, по време на интервю, в случай си е имала столче, но някой може да няма столче, да се наведе, са да направите. Да, казвам, тук е свободно, да дойде, да седне. Отблизо. Да разчупиме леда, нали, първоначално. Сега, Валю, каза, че следващия президент на футболния съюз трябва да може да пее. Известен си, той се увековечи и вече цяла България знае, че обичаш да пееш. Обичам да се веселя. Откъде разбраха хората, че обичаш да пееш? Си била в Одесу, банда и забуря. Ах, Бухова. Бухова как? Бурка, ти мой муреночек. Бурка, ти мой катюночек. Тая песен ми беше постоянна. Както и да е. И вечер, когато почнем да пея, примерно сме с Любо Ганев. И има дами около нас. Първо винаги започнем с дамите. Девойко Марихубова. Мъжете почват веднага да искат нещо мъжко. Левскарско, ЦСКАрско. И за Левски има песен, и за ЦСКА има песен. Но има много хубави песни и завършвам винаги с когато бях овчарче. Човек където и да е. И на пост, и с пари, и без пари.
трябва да остане нормален човек. Аз не мога да пея. Аз имам даже единствена съм с двойка. А би ли участвал в подобен любов? Няма как да участвам, пак няма как да участвам, ще обясня защо. Аз още във втори клас завърших с двойка по пеене. Даже ми бяха забранени в училище тогава. Всяка сутрин се събирахме в изарядка и пеехме, нали, там химна това. И на мен ми бяха забранени да пея. Трябва само с това на мустата, защото, нали, развалям целия хор. И завършвам годината с двойка по пеене и баща ми вика, няма ходиш на парителен изпит. Вика, не те пускам. Вика, ако ти ще пребия. Има записъка в горен клас, тогава не беше възможно, но казах, няма да отида на парителен изпит. Има записъка в горен клас с двойка по пеене за годината. Такова предаване не бих участвал. Не, само не, не, нещо, ако има захапване, нещо. Не, виж, аз не пия, не пуша, нали, това се хапва и не прощавам. Нали, падне ли ми, не прощавам. Нали, други нямаме такива. Това бяха личните истории. Завършваме нашето предаване с последното Евроспорт, защото и двамата ни гости са тънки познавачи на волейбола и футбола. Вало, темата на седмицата, коне на месеца и на годината в световния футбол е това, което обяви Юрген Клоп. Напуска Ливърпул сред края на сезона, ма дали наистина ще напусне, като виждаме колко го уважават и обичат феновете на Ливърпул? Мое мнение е, че той напуска Ливърпул. Има явно друга оферта. Футбола няма да го напусне, това е лично мое мнение. Виждаме какво стават в Саудитска, виждаме какво става в Саудитска Аравия, Катар. Няма да преосмисли решението, щом Юрген Клоп, който е много праволинеен, го обявил. Той не е от тези, които ще залъгва, ще прави някакви такива илюзионни намеци, за да му се увеличи хонар. Има обаче голямо дерби за първото място през уикенд, Арсенал Ливърпул. Много тежък матч. Много тежък матч. Аз Салах не знам как е в костоспение. Не може да играе. Последните без Салах Ливърпул. Без Салах Ливърпул не е напълно Ливърпул. За мен Арсенал ще стъпят по-здраво на терена. Налудничаво ли е Матей Казийски и Милано да изненадат големите фаворити в Суперлигата, Любо, в която ти си играл и си тънък познавачето? Вижте, там всичко зависи от отбора, е структуриран добре, макар че в Италия почти всички отбори са подредени добре. Но там така, че на плейофите може да стане абсолютно всичко. Имали сме случаи, че по-слабите отбори побеждават по-силни. Но мисля, че в Италия няма да има големи изненадения. Това са няколкото отбора фаворити, които се започват на титлата. Това е. Видяхте, че Матей се класира за финалите на Купата на Италия. Нали, загубиха от Перуджа, но за мен това са фаворитите. Надявам се Лубе Мачерата с Алекс в състава да успее да се пребори за дано да станат шампиони. Естествено, за нас всички ще сме много радостни, защото Алекс заслужава да играе в отбор, който се бори за шампионска титла. Пожелавам успех наистина на всички, защото и, особено пак казвам, нали, естествено държа повече на Алекс, защото след това този човек ще да играе в България. Едно да дойдеш с менталитет на шампион, нали, да играеш и да си уверен във всичко, че можеш да постигнеш. Нали, друго е да си играл про някой финал, да си го загубил, нали, малко или много психически си, нали, по-отпаднал. Така, сега от кога не сте играли на джага? Аз не съм играл, мисля, че почти никога на джаги, не съм бил силен. Така, защото нашето предаване... Знам, че ги въртах, че... когато съм играл въртът, пък то не мога да се върти. Заради вас поне не сте играли много години, някой въобще. Завършваме до един гол. Да. Джага двубой между Любо Ганев и Вало Миков. Е, това не са виждали между двамата. Сигурен съм, че всичко друго са виждали. Започва супер сблъсъка на джаги между Любо Ганев и Вало Миков. По обясни ми причини, единия играй отбор... Седнал. Любо... Играй седнал! Не може, но Вало винаги е прав, защото има тактика, както казва, никаква стратегия. Никаква тактика. Започва матча. И какво да правим? Съдийска топка. Съдийска, да, пуска се. Любо... Голям дърводелец. Голям дърводелец съм. Тук не можеш, Вано, да падаш за дуст. Чот, стой! Да. Тук чакай! Айде! Шампиони! Ето те! Ето е най-бързия матч! Любо каза, че се играе до 1-0. Ами да. Победа за Любо Ганев, значи той плаща вечер. Няма вар, е, няма ми. Вар, няма протестиращи. Беше уреден матчът, той дава вечер. Няма вар, виждаш никой на такова.
Това шампионски игри, много успехи, любов и здраве на гостите до следващия епизод на шампионски игри. Довиждане! И до всички зрители! Моята игра е на друго ниво, а твоята? Бетано БГ. Твоята игра на друго ниво.